Добро утро, приятели! Добре дошли в днешния влог. За сега къщата е тиха, просто защото само аз и Кенди сме тук в хола. Децата с Мики долу правят нещо на долния етаж, но Еми спи. И аз реших, че сега е най-подходящия момент да се захвана с малко задачки, които отлагам през последните дни. Последните дни като цяло са ни доста така изморителни, защото Ноем влезе в някакъв нов етап, в който започва пък да отказва да спи през деня. И е голяма борба, докато я преспя, след това голяма борба да я накарам да спи малко повече от половин час. И общо взето им чух, че последните няколко дни ги минавам само единствено в преспиване. Явно в момента преминава през скок на растежа или нещо подобно. Аз имам една апликация на телефона, едно приложение на телефона, което се казва, мисля, че е Wonder Weeks, в който можеш да наблюдаваш и да следиш кога те ти преминава през такива скокове на растежа, но или моя календар нещо не паса, или Ноеми върви малко по-така назад с времето, защото всеки път, когато ми показва, че трябва да е нервна, тя не е нервна, после на следващата седмица става някакъв ужас. Аз сега се захванах да оправя мястото и за смяна на памперси, което нещо, което гледам да правя на няколко дни, защото по принцип държа повечето неща в ето тази кошница и много бързо, особено когато Ники сменя памперса, нещата от подредени стават на един баркоч. И реших, че може би ще ви е интересно да ви покажа всъщност какво и как съм пригодила нещата така, защото този път не използваме маса за смяна на памперси или специален шкаф. В предишните пъти имахме и според мен това е мое лично мнение, разбира се, но според мен това са излишни мебели, излишни пари, които не знам, и двата шкафа, които имах за смяна на памперси и с Брайнс с Амели, ги продавах в последствие във Фейсбук, слава богу, но не бих си купил пак. Ето така изглеждат всички неща, които ползвам ежедневно за смяната на нейните памперси. Тази кошница е от Zara, аз съм ви я показвала още докато бях бременна. Толкова много се влюбих в нея. Още от първи момент, в който я видях в сайта им, веднага я поръчах и нямах търпение, но Еми да се появи, за да мога да я ползвам. Да ви кажа честно, малко се притеснявах, защото мислех, че няма да ми е удобно, но се оказа супер удобна. Достатъчно голяма е, бебка се събира супер в нея, има достатъчно място и смятам, че поне още 2-3 месеца ще можем да си я ползваме, колкото и всъщност ми трябва, защото от момента, в който почва да стават много мобилни, поне моите деца, и ми е много трудно да ги сменям където и да е другаде, освен на земята, но за първите 5-6 месеца смятам, че това е страхотен вариант. Много е лека, но в същото време е стабилна и мога да я слагам навсякъде. В Zara продаваха отделни матрачета, които бяха доста скъпи и аз прецених, че няма смисъл да давам пари за тях, а мога да използвам този, който имам. Това са тези надуваеми матраци за смяна от IKEA, които са мега ефтини, и единственото, което купих наново, бяха ето тези покривала за сменяне на памперси. Те са отново от IKEA. Мисля, че това е стария ми модел, не знам дали сега го имат, но новите са още по-хубави, защото са с много такива земни цветове и супер се връзват с самата кошница. Предните пъти държахме всички неща за смяна на памперси, е тук в този шкаф, но сега е пълен с други неща и реших, че тъй като това е супер подвижно и мога да го разнасям из цялата къща, ще ми трябва нещо, в което да събирам нещата за смяна на памперси, което също да бъде много лесно преносимо, и купих ето тази обикновена кошница от Тюз, която е доста широка, но е мека и може по всякакъв начин да я пълниш и тя да се разпъва и да взема формата на това, което си сложил в нея. Много съм доволна. Така изглеждат всички неща, които събирам в кошницата. Общо всичко, което ми трябва, за да сменям памперси. Единствено не виждам тук крема на Бепантен, който ползвам когато да я мажа, за да не се подсича, но тъй като той ми свърши, трябва да се зареда с нов. Имам мокри кърпички, такива пликчета за изхвърляне на памперс, различни мазила за тяло
Имам моят любим смукач на Сополи, бебешко олио, за да й правя масажчета. Ето такава играчка, която докато я сменям, я давам да се играе или я забавлявам. Една кърпичка, която обикновено я слагам под главата, защото тя има рефлукс и като я сложа легнала, много често връща храна. Една пиличка бебешка и една нокторизачка. И ето тези вентилчета на Уинди. Не знам дали сте ползвали вентилчета за бебета, но са много-много полезни и удобни, когато бебенцето не иска да ака. Нещо, което моята педиатърка ми препоръча точно за такъв тип вентилчета, които подпомагат акането, е да не се ползват много често, защото пък от друга страна, ако се ползват често, организма на детето свиква да му бъде помагано по този начин и отнема повече време нещата да се нормализират. И последното нещо, което... Предпоследното нещо, което слагам в кошницата, са памперси, разбира се. В един шкаф в коридора си да държа допълнителни кърпички, мокри кърпички и големите пакети с памперси, защото гледам да купувам поне 2-3 пакета да си имам, за да не стане така да останем без памперси. И тук си зареждам по 8-9 на ден. Не на ден, на няколко дни. Аз малко се изсилих. Чак па на ден, айде, няма нужда. Ето така изглежда готовия вариант. Всичко си има място, виждам абсолютно всяко едно от нещата, които съм сложила вътре и лесно мога да си го достигам. Продоволна съм от този метод и наистина съжалявам, че не съм го пробвала с другите деца, но човек се учи докато е жив. Нямах търпение за днешния ден, защото цяла седмица обещавам на децата, че стане ли неделя и имаме ли малко повече време, ще тестваме един телефон Nokia, който ни изпратиха за проба. Знаете, че аз работя с тях в последната година, може би година и половина. Те ни изпращат различни телефони, които да тестваме и след това да споделяме мнение с вас в социалните мрежи. По принцип го правя в пост в Instagram, но този телефон, който сме получили този път, заслужава наистина да го снимам в видео, защото, честно ви казвам, до сега не съм срещала такъв телефон. Само съм чувала за такива, но никога не съм притежавала, което между другото е голям пропуск, защото ако вие имате малки деца, знаете, че телефон и малки деца, нали, винаги резултатите не са много благоприятни за телефона. Става въпрос за Nokia XR20. Това е един от най-издръжливите телефони на пазара. Даже да не кажа, може би най-издръжливия, поне аз не съм срещала друг такъв. Може да го потапяте във вода, в студена, в топла, да го изпускате, да го удряте и няма нищо да му се случи. Освен това, дизайна му е страхотен. Това веднага ми направи впечатление, защото когато човек чуе, че един телефон е удароустойчив, веднага си представя нещо, което е огромно, тежко. Този е лек, с тънък кейс и наистина изглежда много добре. Днес точно това ще пробваме, всъщност колко издръжлив е и дали ще успее да смогне на всичко, което децата са му подготвили. Цяла седмица се покроят планове, кой откъде ще го хвърли, кой с какво ще го залее, за да видим наистина дали е толкова издръжлив, колкото се твърди. Така че стискайте ни палци, сега ще викна децата и започваме с опитите. Ще полием телефона с кафе. Еми, ще работи ли? Да. Айде, бро, кой ще полива? Внимателно само. Хубаво, вътре. О май гад. Да, бе. Ми сега как ще го ползваме, като е целият в кафе? Дори Ноеми е впечатлена. Чакайте сега да видим. То чакай си, то топло, бе. Работи ли? Да. О май гад, очита всичко. Аз ви предлагам, дайте да го измием. Искате да го измием на мивката с сапун? Айде. Не. Да. Не. Искам да гледам. О май гад, да. Мале, аз те сложам един път. Айде, слагай го. И аз. Мамо. Отидя съм кафе. Пиши малко тата. Да, еклите. Това между другото едно от нещата, където ни се е случило няколко пъти децата да изливат кафе върху телефоните ни. Дейде! Готови ли сте? Да. Едно, ама искате ли с...
Воу! То даже си очита тъча. Так че да го изтъркаме хубаво. С сапун. Я дай малко сапун, мамо. Аз. Ай, ти сложи малко сапун и после няма ли сложи малко сапун. Амели, търкай, мама, сега. Ще мирише хубаво на цветенца. Излязохме навън, за да продължим с тестовете. Теста с кафето го мина. Амели няма търпение да го хвърли на земята. Амели, ако ще хвърли това. Телефона? Телефона, така. Айде. Готова ли си? Да. Едно, две, три. Оле-ле. Чакай да видим сега. Има ли му нещо? Чакай, не е нужно пак го хвърляш. Папа, не ска. Как е? Няма дръскотини. Няма и дръскотина. Мина през него с колелото и мина точно където беше камерата, помежду другото, и доказателство, че все още работи телефонът. Добре, Амели много иска да го настъпи. Айде, ай. Да настъпи го. Бум! Една, две, три! Това е. И? Само мръсно. Само мръсно. Само мръсно. Аз ви предлагам да си го вкараме и да си го измиеме с сапунчето пак, защото ние му разказахме играта. Приятели, не съм се смяла и не съм се притеснявала едновременно никога май до сега в живота ми, просто защото през цялото време с всяко хвърляне имах чувството, че ще обърната телефона и екрана му ще е начупен или нещо ще му има. Слава Богу, нищо му няма. Ето, пак да ви покажа. Та, ето го телефона. Както виждате, няма нито една даже дръскотинка на екрана. Всичко си му работи. Пробвах. Малко се бях притеснила по едно време. Вече като почнаха да играят матч с него, бях сигурна, че е заминал. Но всъщност всичко е под контрол. Камерата му е много хубава. 48 мегапикселова камера, двойна. Има 5G, има 3 години гаранция. Отделно, ако случайно успеете по някакъв начин да му щупите екрана през първата година, има и безплатна смяна на екрана. В заключение мога да кажа, че наистина е непобедим. Какво правите вие, бе, деца? Тук се води някакъв бизнес, чувам. Най-сексти. Изкарваш парички? И ти ли, мамо? Искам да ви кажа, че от 15 минути Брайан се пазари да му ти се дигне заплатата. Това е, мамо, ти си истински бизнесмен. Точно така, не мога да почнеш да работиш преди да си оговорил каква ще ти е сумата, която ще получиш. Точно така, мамо, браво. Давай, тате, ти си мъж! Давай, Амели, скъсай ги! Амели маха бурени. Всички работят, а Ноеми най-усилено работи. Ей така е. Ей такъв живот искам и аз. Само да ме гушкат, да ме хранят и да си спинкам. Но мунка заваля дъжд, затова оставаме почистването на градината за утре. Аз сега се захващам с правенето на пица. Много от вас ме помолиха да покажа всъщност кои са стъпките, които правя и как точно ми приготвяме тази домашна пица, която се получава уникално. Ще се опитам да снимам, въпреки че знаете, че аз съм много недобър кулинар, но пък правя всичко с любов, ще ви покажа и дано не се изложи пицата да ми се получи този път. Лека нощ! Благодаря ви, че гледахте нашия влог. Кака и бате вече спът, сега е време и аз. Лека нощ, приятели!